Здравейте, приятели, аз съм Николай и днес ще играем на Sling Kong. Нека да започваме. Трябва да съберем 200 стотинки, за да можем да натиснем това. Но сега нямам 200 стотинки, да го изстреляме, да падне и да спечелим някой герой. Ще видите, когато събера 200 стотинки. Но няма да бъде сега. Някой друг клип, може би. Ще играем, ако от тази игра ще пусна някоя друга. Умряхме. Да ви покажа кои герои имам. Тук ги имам всичките. Тук само една метуза ми остана. Мисля, че вчера спечелих този за слон, може би. Тук остават още 3. Още един динозавър. Тук съм го забрал всичките. Тук още 2, не знам какво. Не знам кои неща. Тук едно нещо като иллюминат. И великденския заек. Като умра с него ще ви покажа всички. Не, почти всички може. Не, всички ще ви покажа. Като умрат какво пускат. Какво пуснах сега? Добре, значи. Първи е тази маймунка. Горила по-скоро. И като умре пуска козина или какво да е. Второто е маймунка. Тя може би пуска същото. Да, пуска същото. Друга маймунка. Ще пуска същото, да. И ми обслужито, май другите ще пускат същото. Да, и другата маймуна. Това. Бамбун. Това не го знам кой. И то пуска всичко. Така. Отиваме на втората. Октопода пуска. Не чакайте. Мастило, което е розово. Ракът пуска. Да, кости или там какво да е. Костенурката. Тя пуска. Тя може би кости нещо. Корала. Това е корал. Той пуска. И той. Не знам какво пуска. Слона, той. Сега ще покажа какво пуска слонът. Той пуска конфети. Като умре. Пандата. Тя пуска пера. Не пера, но какво да е. Перушна може би. Катерицата. Може би също. Защо че много лека трябва надолу. Не, да, това е катерица, така че да. Колко чакаме от катерица. Драконите. Аз пък драконите. Динозаврите всички пускат кости. Няма какво да покажем. Тук всички пускат различно. Примерно паяка пуска пажина. Чакайте, него пажина. Това не знам какво е. Може би. Не знам, че може би. Пуска листа. Не знаем защо. Как се слонат. Пчеличката тя пуска. Не знам, прашец може би. Пеперудата, тя не знам аз какво пуска, защото се спечелих. Тя пуска. Какво? Тя може би. Къленката тя пуска. Да. Нейната. Нека да променим. Бик. Или какво да е. Минотавър. Той се пускал рогата. Браво него. Така, това не знам какво е. Това изобщо не знам какво е. Аз не знам какво пуска. Част от себе си. Това е, аз не знам, някакво пили. Нещо такова. Браво. Пуска огън. Браво него.
Да, ей, това не знам какво е. И той пуска такова, да. Май казаха току-що Илюминат. Не знам обаче. Зайка, видяхте, той пуска нормални великденски яйца. Може да ще пусна пауза да преминем към другата игра. Ще бъде малко така, на пауза. Влязохме в другата игра, която се казва Boss 4. И сега ще я видите. Само да зареди. Ето, Boss 4, ако някой знае Boss. Ако искате да се изтегляте, пишете просто главна буква Boss 4 или може двойката да изтеглите единицата, тройката, която искате. Ако има 7, не 10 планети може би. Да, 10 планети. Аз съм стигал до 6-та. Ще я спра клипа, но сега съм до 5-та. Ето я 5-та планета и да. Добре, сега имаме нов герой. И ще се пилим, даже имаме два. Ще заберем нещо този. Намалил съм специално звука, защото във всяко клипове е много силен звука и не ме чувате. Сега съм го намалил малко и за да мога да ме чувате, нали така. Трябва му шамари. Да. И... Въобще, взете, аз не играя толкова. Преди играх, ама сега не много. В училище като играя, той ми взема много батерия, обаче какво толкова? Повече играя на Слинг Конг, да. Ето, убихме го. Сега ни дава купи, пари и кристали. Такива неща. Напълни всичко с вода. Така, нека да минем към другия, който е в същата планета, обаче да. Ето го. Него ще го бием с това. Изчакайте малко. С това. Това е едно пистолет за цимент, нещо такова. Май няма да умре бързо. Нека да вземем това по-добре. Добре. Ето бихме го. Мисля да спираме с клипа. Надявам се да ви е харесал този клип. Ако е така, дайте лайк, абонирайте се, споделете клипа и ще се видим до следващия клип, когато го направя. Довиждане от мен!